Здравейте, господин Златарски. Здравейте. Николай Златарски е областен лидер на партия ДПС за Кюстендилска област. Сега сме при него, за да направим една равносметка на изминалите избори и да очертаем перспективите. Господин Златарски, как оценявате? Каква оценка давате на отминалите избори? Движение за права и свободи. Съобразно предните избори е стабилна. Ние запазихме нашия изборен резултат и на национално, и на местно ниво. За нас беше важно наистина да се опитаме да промениме мисленето на хората, нравите на хората, стъпка по стъпка. С всяко едно стъпало, което преодоляваме, да постигаме, да приемаме по-скоро културата на различния, на така наречения от нас етнически възход. Да може да обединяваме хората, да може да се възползваме от енергията и от силата на всеки един човек. Защото за нас е важно всеки един човек в област Кюстендил и наистина да намерим някакво решение за нашия регион, защото това е нашата кауза и нашата мисия. Вие се борите за права и свободи, за всеки човек, за неговото право да вярва в каквото поиска и да живее така, че да не пречи на околните. Правото, точно така. Правото на достоен живот тук, в нашата област и наистина свободата да има спокойство в утрешния ден. Да знае, че утре няма да бъде нещо, което може да ти наруши твоя ритъм, житейски ритъм. Да. Казахте, че се представихте и сте доволен от представянето, т.е. около 1100 гласа успяхте да акумулирате. Точно толкова, колкото и преди. Това означава ли, че вече имате членска маса, че в Кюстендил, Дупница, ДПС вече има свое гнездо и свои последователи? Вие знаете, че Движение за права и свободи е партия с 30-годишна история. 300-годишна? 33-годишна история. Да. Тя е национално представена. Знаете много добре, че много така и основата на демокрацията е Движението за права и свободи. Борбата наистина в годините е била и Движението за права и свободи е било част от борбата за всекакво препятствие, което е било в политическия живот. Да не забравяме все пак и приемането в НАТО и приемането на Европейския съюз. Движението за права и свободи беше, когато то беше в управлението. Най-добрите икономически показатели, когато ние бяхме в управлението, бяха точно, когато Движение за права и свободи отстояваше интересите на хората. Наличва това нещо в нашия регион. Да. Това е нашата задача. Да направим така, че наистина в годините не гласува и доверие на много партии, които техните представители не винаги са работили с цяла отдаденост към хората и региона. Това за нас е важно. Наистина да можем да слушаме хората, да мнение на ред на хората, да бъдем наистина да мнение на ред на нас. И вероятно искате да привлечете хора, които могат да променят ситуацията. Радвам се, че на тези избори при нас идоха много хора. Политическата, много хора. Много хора. Радвам се, че ние направихме събиране на младежите, които беше голямо. Радвам се, че направихме събиране на жените, които са основна стратегия в Движение за права и свободи. Това радост на половите, които не трябва да е време да се наложи и да се изтегне по това. Радвам се, че обединихме в нашите обидения, в нашите каузи много хора в района, които без да се притесняват от упреки и от някаква омраза, но се обидиха бяха на нас. Много е смело от ваша страна, защото ДПС в Кюстендилска област не е стъпвало. Изобщо не е стъпвало. Спомням си, че преди 15 или 20 години Ахмед Доган дойде сам в Дупница, в дома на техниката и той, когато го попитах има ли последователи, кой е човека, който той тук търси, колко ябълки ще сложи в кошницата си, а той каза, искам да сложим дори и две да са, но да са здрави. Вие колко ябълки събрахте в кошницата? Колко членове имате? Знаете много добре, че
една кошница трябва да се прави наистина ябълка по ябълка, човек по човек. И това е нашата стратегия. Имаше хора, които идват от, които са работили в други близки райони, и те казват, нали, там наистина нещата са уредени, там Движение за права и свободи участва постоянно в политическия живот. И аз казах, трябва ние тук да го направим така. Трябва да направим наистина да бъдем силни, да може да го стояваме да го направим. Така да бъдем екип, защото без добрия екип няма как да се справим в тази ситуация. Имате ли го този екип и членската маса? Аз съм сигурен, че след последните избори, които така за нас мислеха успешно, екипа има основата за екип. Има основата за предстоящите местни избори, където Движение за права и свободи трябва да има своето представителство. Наистина, има ли шанс ДПС да се запише за местния парламент? Ние ще участваме в и задължително. Нашата роля е да имаме представителност в Общинския съвет. Както в Дупница, така и в Кюстендил, така и в другите по-малки общини. Има ли шанс? Разбира се. Не само, че имате шанс, а мисля, че ще покажем. Може ли да прогнозирате колко общински съветници може да имате по места? Аз никога не искам да говоря повече от това, което мога да направя. А прогноза? Прогнозата е толкова, че искам и ще имаме представителност. Но каква ще бъде, все още има доста време, за да може да бъдем по-конкретни. Има ли толкова членове, че да можете да запълните листата и тя от колко човека ще бъде? Това е нашата задача и ние наистина ще... Листите! Да, разбрах. Кюстендил, Дупница, да. Запарева баня, Кочериново, Рила имате, да, също представители. Навсякъде ще имаме представители, навсякъде листите ще ни бъдат пълни, защото за нас е това. За нас всеки един човек носи своите позитиви. Кой с каквото може. За нас наистина е важно отношението, което ще дадем на всеки един, и отношение, което ще направим към него, когато той има някакъв проблем, когато има някаква нужда от нашето съдействие. Или когато има нужда, просто да има някой до него. Ако пренесем резултатите от последните избори към местните, може би се очертава да имате по един общински съветник Кюстендил, Дупница. Не само Кюстендил, Дупница, но и в други общини. Така към това с тези резултати, но все пак местните избори са едни, това, което минахме, парламентарните са съвсем различно нещо. И има и друг момент, все пак голямата листа в местните избори си дава отражение. И всеки човек си носи някаква, след него идват някакви хора и все пак работата на всеки един е важна. Известно е, че вашата съпруга беше водач на листата, Шерхриар Златарска, Шери. Сега има ли шанс семейна двойка да бъдете съветници като семейна двойка в Общинския съвет? Николай и Шери Златарски, общински съветници. Мисля, че е удачен вариант. За нас е важно да има представителност Движение за права и свободи. Връзката семейна или това за нас не е толкова важна. Мисля, че всеки трябва да има своите отговорности и номинацията все пак трябва да мине през един областен съвет, където наистина се номинират нашите кандидати, но тази обвързаност мисля, че ще има. А областният съвет от колко човека се състои? Областният съвет се състои от председател, който съм аз, и естествено председател на всяка една община в Кюстендил. А обмисляте ли да кандидатирате Шерхриар Златарска за общински съветник? Все още е много рано да говорим това. Със сигурност ще имаме кандидатура. И все пак, как мислите? По-добре ли, защото предполага се, че ще има нови избори. Вие как смятате? Че тя трябва да се бори за национално ниво или за местната власт? Трябва да направим все пак анализ на предните избори и за нас е важно наистина да кандидата, който ще изберем за каквото и да бъде, наистина да има да може да обединява хората в избора, в който... Значи това сте вие, но за Кюстендил или за Дупница? Аз не мога още рано да мога да кажа... Водач на листата на ДПС. Да. Не мога, много е рано да говорим сега за кой ще бъде водач, кой ще бъде тази поредност. За нас е важно наистина хората, които ще участват, да имат своите отношения. А ще атакувате ли кметския пост? Не.
ДПС все още не... няма да атакува кметски пост. За нас е важно да има представителност в Общински съвет. Навсякъде в областта. Да. А не да атакувате кметските постове. Не мисля, че е разумно към този момент. А смятате ли, че настоящите кметове по места заслужават да запазят постовете си? Всеки... Каква оценка давате на тях? Оценката по-скоро я дава нашите граждани. А вие как смятате? Добре ли се работи? Ами, още твърде рано от избори на избори. Трябва и малко време за анализ. Може би преди изборите, естествено, че ние ще излезем с своята подкрепа за определен кандидат, защото за нас е важно така да имаме участие и да работим с бъдещия кмет от гледна точка на това, защото за нас е важно региона наистина да има някакво развитие, да може да си помагаме взаимно, да обединяваме усилите си. Това, което в момента нашата партия и през целия избор така прокламира. Разум, отговорност и диалог. Наистина хората да може да обединяваме в тази кауза. Всички кметове в областта са на ГЕРБ. Имате ли нещо против тях? Нямам нищо против. Ние, Движение за права и свободи работи добре. Ние сме били в управление с БСП, ние сме работили добре с ГЕРБ, така че за нас е важно наистина да се установява български интерес и най-вече интереса на региона. Да. Гледам, че вашия кабинет има много рисунки. Те са ви подарък, предполагам, или? Ами, някои са, които съм участвал в някакви каузи, други като това. Моята дъщеря е... Това е вашата дъщеря. Явно ви е нарисувала. Това е Николай Шери от подарък от дъщеря им Адела. Адела е голямата дъщеря на Ники Златарски. На нейно име е кръстил търговската си верига Адела. Наскоро той предстои да открие и още един нов център, нали така? Трябва да се развива, трябва да развиваме региона, трябва да инвестираме тук. И нови работни места. Да, нови работни места, нови инвестиции. Това е което липсва. Това е начинът да може да се справим с тази инфлация. Трябва да има инвестиции. Инвестиции както местни, така и отвън. И пожелавам ви успех и много любов. Децата са ви пресътворили в една красива картина. Твоята Адела. Колко е голяма? Ами, сега ще 13. Ние бяхме номер 13 и тя е на 13 години. А, чудесно! Благодаря. Успех!